Казват, че всяко момиче си представя своята сватба и копнее да се види облечена в бяло. Не им вярвайте. Казват, че с добра организация и усет към детайла всичко е възможно. Не им вярвайте. Казват също, че съвършения, приказен сватбен ден наистина съществува. Не им вярвайте. Очакват ви месеци на вълнуваща подготовка само заради този един специален ден. Затова не вярвайте на приказки. Повярвайте на сетивата си. Елате и го изживейте. В 5-то издание на Wedding Expo Alegria ще ви срещнем 60 от най-добрите сватбени специалисти, с които вашия мечтан ден ще се превърне в празник на всички сетива. Уверете се сами, че мечтите се сбъдват и всичко е възможно.